Лора и Маги в Жираф кафе импровизираха картина и ще ви разкажат какво Беше са. много интересно и в началото първо направих само е това тук и ни заприлича на петел и на лаленца, а после Последствие аз видях, че всъщност може би е носорог. Тук оченцето му, главичката му, с рокчето нагоре. Гледайки картинката на Лора, ми се стори, че всъщност тази фигура е еленче. Тук му оченцето, муцунката нагоре и краката надолу. Но Лора има и друга идея за животинката. може би кълбач, ако тук окото и тук това му е човчето. Човката, гледащо нататък. Гледайки вертикално картината, може да се каже, че това е короната на дърво. Короната на дърво и корените на дървото. А когато се гледа хоризонтално, тук се ленчето и с цветната градина, по средата е дървото. Като дървото на живота някакво такова разделено на две. С два сезона хваща лято и пролет и нещо такова. Някакво вълшебно дърво. Поляна и гора също. И мислихме дали да го кръстиме пица и птица и дървото на живота. Ако е пица и птица, не сте включили дървото. И дървото на живота. И дървото на живота. Добре. А градината вляво е толкова весела, че им напомняше и на детска градина. На хармония отива. Всичко. Така че заглавието беше много Тоест да трудно. поставим хармония. Въпреки, че пица и птица е много... Трудно решение за заглавие, но забележете, че има още хора и те се включиха и заедно решиха, че пица и птица отговаря на картината заради асоциацията с детска градина, с градина изобщо, с дървото на живота, еленчето, хармонията и по някакъв начин едно усещане за радост, което е много съвременно.